Здравейте, приятели! Започваме билейният 700 броя на седмичното телевизионно предаване за фулклор, изпълнявам само от деца. Изворче! Ние сме днешното поколение, водещи на Изворче. Тя е Ралица Николова. Той Александър Николов. И представям ви Ралица Ноцова. Но историята на Изворче не започва с нас. Преди нас предаването са водили цели 4 поколения. Започваме с началото, с рождението на Изворче. Първите издания на предаването датират от март 2001 година. Някои от нас дори не са били родени тогава. Ето кои са първите водещи на любимото ни телевизионно предаване. Подрехите посрещат, пулма изпращат. Не гледай ми шапката под шапката. Глава имаш ли? Капи много. Даде, капа се купува, ум не може. Не забравяй, човек се учи, от що му се случи. Разбира се, с умен да седиш, умен да станеш. Хей, хайде пристанете. И двамата сте хубави, и двамата сте умни, но предаването вече започна и децата отдавна ви гледат. О, така ли? Здравейте, малки зрители. Честита баба Марта. Честита баба Марта и от мен, деца. Като начало започнах водеща на предаването Детски свят Балкан Фолк, което в последствие премина в предаването Изворче. То започна март месец 2001 година. Бях първата водеща на предаването, заедно с Габи и с Павлин. Ентусиазма, с който започнахме да правим предаването, беше изключително голям, защото това беше първото предаване, първите деца, първите снимки. Екипа беше чудесен, така че мисля, че се получи един страхотен старт на предаването Изворче. Народът помни и Тачи и името на Стефан Караджа, друг герой от тежките времена на турско робство. Имайте търпение! Следващия танц е едно прекрасно изпълнение, разбира се, с подходяща за празника тематика. Здравейте! Казвам се Павлин Славчев. Бях на 13 години, когато застанах пред камерите на предаването Изворче като водещ. Детските ми спомени от тогава ми напомнят за щастливи мигове, изпълнени с вълнения, малко притеснение, но и доза гордост. Магията на българския фолклор е все още в сърцето ми, тъй като съм танцор в танцов състав Янтра, а да свира на акордеон си остава мое любимо занимание. През 2001 година пристигнах в Будапеща, където майка ми беше командирован учител. Тук завърших гимназия, а след това продължих със следване в Ирландия, където завърших бакалавър и направих магистратура в Швеция. След работата ми при вас в предаването Изворче започнах да работя като радиоводеща в няколко радиостанции. В момента продължавам да работя за радио, но вече като експерт маркетинг и реклама. Времето прекарано в Изворче за мен е време на безгрижие, но и време на отговорност. На детски волности, но и на екипна работа. Това беше най- хубавия ми период от кариерата в телевизията като цяло, защото работата с деца и работата за деца на мен ми носи най-голямо удовлетворение. Много се гордея с тях, защото бяха едни много талантливи и добри деца. Такива си останаха и в момента. Знам, че Павката се реализира в чужбина, а Габи е моята дъщеря, Габриела Русинова. Тя завърши магистратура, социална педагогика, предучилищна и начална, така че и тя е моята гордост. Любим момент от предаването Изворче е правенето на приказки Стоян Минев, художника, който е художник и на шапката на предаването. Той ги рисуваше, аз ги озвучавах. Приказките много добре се приемаха от децата, дори от техните родители и бяха един от най-харесваните елементи на предаването Изворче. Кри-кри! Обадило се Штурчето. Слушай, спиш ли вече? Банката повдигнал глава от леглото си. Май, готвих се. Какво има? Имаш нещо да ми кажеш ли? Имам. Видя ли ки? Смикнало Штурчето и посочило към скрина. Там, под кандилцето до иконата на Свети Никола, били сложени в панерче шарените великденски яйца. Време е за загадка. В първото предаване на всеки месец ние ще ви питаме по нещо. Някога, а и днес старите хора смятат, че Света Петка може да открие къде под земята има лечебна вода. Тъй като днес е юбилейно предаване, 700-то, решихме да съберем всички водещи от различни поколения. Казвам се Висислава Братоева
и съм преподавател по пиано в Среднообразователно училище Емилиан Станев, град Велико Търново. Бях водеща на изворче в далечната 2001 година от месец май до месец септември. Сега живея и работя в София като ръководител връзки с клиенти в една американска компания. След това чудесно танцово изпълнение на децата от танцов ансамбъл Слънце, нека да чуем една хубава народна песен. Това, което изворче ми даде, е едно много добро професионално начало, но също така ми показа и много интересни неща за нашите фолклор и традиции. Предаването изворче разви в мен много режисьорски умения. Направи връзката ми с хората по-истинска и по-топла. Научи ме на точност и отговорност към работата си. За мен изворче си остава и винаги ще бъде първата ми работа, както и едно страхотно лято. Конкретен момент или случка, които да са ми любими, не мисля, че мога да се сетя, но това, което ми доставяше огромно удоволствие, е страхотните места, които екипа избираше за снимки. От комфорта на студиото, през стара къща в Арбанаси до страхотна градина в селска къща. Позицията на отминалото време, отчитам, че 700 предавания са сериозна заявка, изворче да е едно успешно фолклорно предаване, което е носител на българския фолклор. Пожелавам на предаването и на целия му екип още дълги години да разпалва сърцата на българите в България и зад граница. На екипа на предаването пожелавам много здраве, същата любов и ентусиазъм, с която правите предаването и поне още няколко пъти по толкова брой предавания. Всеки юбилей е повод за равносметка. За 14 години изворче има 700 издания, излъчени от десетки телевизии в цялата страна. От създаването на изворче редовна рубрика е любимата ни Загадка. По-късно стартират рубрика за старинни детски игри и Дай лапа, рубрика за домашни любимци на деца. Както и Светът е оцелял, защото се е смял, рубрика за хумористични сценки. Не забравим и Ателието на изборче, рубриката, в която ме изторим различни интересни неща. И Видео за познанство, най-новата рубрика, в която ви запознаваме с новосформирани детски състави. За 14 години в изворче са участвали над 4200 детски състава от цяла България, както и от много други държави. Якутия, Грузия, Румъния, Турция, Русия и много други. Благодарим на всички тях. А днес ще ви запознаем с победителите от 7-ми европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015 година. Тоест следва Видео за познанство. Юбилейният 700 брой на изворче продължава. Следваме хронологията на изворче, затова сега ще ви представим и второто поколение водещи на предаването. Анда Николова, Мирослава Николова и Деси Братоева.
Здравейте, малки приятели! Ако искате да ви е весело, интересно и да се чувствате чудесно, правете като нашите непознати зрителчета. Просто гледайте какво ще става! Ехо, здравейте, приятели на Изворче! Радвам се, че имам възможност да бъда още веднъж час от предаването. И то в неговият юбилейен брой. Аз бях негова водеща преди повече от 10 години. Сега съм студентка във Варна и предстои последен държавен изпит. Моите първи емоции, свързани с предаването, бяха по време на кастинга за водещи, на който ме заведе баща ми. Бях много притеснена, дали ще се справя, как ще се справя, но той ме упражаваше страшно много. Ще ви разкажа незабравим спомен от Изворче. Ще заснимаме моят домашен любимец вкъщи. Това е костенурката Кити, която по време на самите снимки изцяло беше до нас. Когато дойде нейния ред и трябваше да влезе в кадър, изчезна. Ту костенурка, там костенурка никъде няма. Започнахме да я търсим, а тя се скрива под едни листа. Е, това не е ли сценична треска? Радвам се, че сега избрахте нашето предаване и нашата компания. Бъдете готови за много песни и танци. Много хубаво трябва да е завързана връзката, за да не се разпилеят конците. Плюшена я и крачка. Сега да не настане плачка. Решихме да започнем с закачка. На вас, колеги, които в продължение на толкова много години цените и съхранявате българския фолклор, пожелавам здраве. А на вас, деца, учете българските народни танци, пейте българските песни, защото така ще запазим българското в себе си. От март до юли 2003 година водеща на Изворче заедно с Анда и Мирка е Миглена Хаджипенчева. Здравейте, зрители на Изворче! Радваме се, че отново сте с нас! Привет и от мен! Здравейте, приятели! Бях водеща на това чудесно предаване Изворче и имах едни две прекрасни, чаровни помощнички – Анда и Мирка. Гледайте Изворче! Гледайте Изворче! Това е добър съвет! Е, ние направихме каквото трябва! Сега е време за първата песен! Работя като музикален ръководител на вокална група. Тя се казва Музикална тъга и е сформирана към Общински детски комплекс в град Велико Търново. Изворче ме направи една отговорна жена, защото тогава бях студентка, а вече работя с деца. Чувате ли как бие бавно, тук, отмерено, ритмично? Това е ритъм. Най-любимият момент в предаването беше, когато с Мирка и Анда трябваше да раздаваме награди за всички онези, които отгатваха нашите фолклорни загадки. И това беше един много хубав момент, защото знаем, че ще зарадваме мнозина от вас с хубави награди. В днешното предаване Анда и Мирка ме затрупаха с въпроси. Но дойде вече и моето царство. Тук аз задавам въпросите, а вие отговаряте. Е, не се плашете, не съм толкова лоша. Дори понякога обичам да подсказвам. А другият любим момент беше, когато снимахме фолклорни скетчове. О, Стрино! Искам яйца от черна кокошка. Епа, Турна, съм ги тука, как ги познаваш. Избери си. Чекай, ма, ти вземаш най-големите яйца. Епа, ти рече да ги избирам. Честит юбилей, колеги! Бъдете здрави и работете с творчески хъс. За 700 издания на Изворче и повече от 14 години предаването са участвали хиляди деца. Днес избрахме да ви представим най-малката от тях. Тя се казва Патриция Колева и е от Разград. Първото е участие на Старопланински събор Балкан Фолк и в Изворче е било през 2004 година, когато тя е била само на две годинки. Боляно, болянке,
Saltilissimo, volano, volanche, saltilissimo. Здравейте, приятели на детското предаване Изворче! Привет от Разград! Привет от древния град Абритус! Една от най-значимите забележителности, с която ние, разградчани, можем само да се гордеем. Аз съм Патриция Колева и съм на 14 години. Горда съм, че повече от 10 години имам възможността да бъда част от голямото и сплотено семейство на Старопланински събор Балкан Фолк Велико Търново. Благодаря ви за емоциите, които ми създавате и които ме правят изключително щастлива. Тук е мястото, пред всички вас, зрителите, да изкажа моите благодарности на първо място към вокалния ми педагог госпожа Свилена Дечева за подкрепата и разбирането през всичките години. Благодаря на моето семейство, което винаги е до мен и ме подкрепя във всяко едно мое начинание. Благодаря на целия екип. Пожелавам ви здраве, щастие и още много творчески успехи. Честит юбилей на Фирот Слънчев Разград и нека красотата на българския фолклор ви съпътства навсякъде. До нови срещи! Ми е да те будя, слънце веке иде, ала слънце ке ни види. Продължаваме напред! Ето как изглежда историята на Изворче от периода август 2003 и януари 2006 година. През този период водещи на предаването са били Виктор, Ани, Мирка и Лили. Така вече сме всички. Ние четиримата и нашите зрители. Здравейте! Да, готови сме. Чакайте, чакайте. Погледайте как са написани имената ни. Да. Трябва да се разминим. Сега вече сме готови. Ама че шега ни скориха колежките от монтажната. Подготвили сме ви много песни, танци, музика, дори приказка и детски театър. Всичко, което може да зарадва едно дете. Здравейте, аз съм Ани и бях водеща на Изворче от 2003 до 2006 година. Бях още малка в основното училище, мисля, че 6 или 7 клас. Здравейте, приятели, и поздрави от Лондон. Бях водеща на Изворче, когато бях 4-5 клас, което е 2003-2004 година. В момента се занимавам с организация на събития. От септември месец ще заминавам за Англия и ще уча менеджмент на събития. От 3 години съм в Лондон. Дойдох тук да продължа образованието си и завърших бакалавърска степен дигитална телевизия и интерактивна медия. Времето прекарано в Изворче за мен беше както сериозно, така и не толкова сериозно. Все пак бях дете, но знаех, че това е първата ми работа. И исках да се справя максимално добре. Времето прекарано в Изворче би го определил като нещо много забавно и като игра. За нас беше повече игра и забавление, отколкото работа. Изворче е едно страхотно предаване, което зарежда с положителни емоции както малките зрители, така и по-големите. За мен Изворче е нещо страхотно. То ми помогна да порасна и също така ми даде страхотни спомени, които никой няма да забравя. Запознах се с много хубави хора и работихме заедно години наред. Бих казал, че усмивка. Винаги, когато си че просто се усмихвам. Нещо страхотно. Винаги беше много интересно по време на снимки, защото винаги се случваше нещо много забавно. Естествено, имаше забравени реплики, имаше забавни случки, различни декори, различни дестинации, на които сме снимали и винаги се получаваше много весело. Любим мой спомен от Изворче е когато ние пътувахме до Арбанаси, до Леденик. Винаги присъстваше момента на изненада и разбира се веселие. Заедно в екипа бяхме с Мирка и брат ми Виктор. С Мирка също създадохме чудесно приятелство след Изворче. Разбира се, всичко това, което ще се случи днес в Изворче и този път е подредено в сценарий, натъкмено и нагласено по всички правила. Любим момент
Много са. Но си спомням за един определен случай. Беше лято и трябваше да снимаме сцена. След това една лодка в река. Беше уникално. Пожелавам на екипа на Изворче да надграждат това страхотно предаване. Благодаря им, че бях част от цялото това нещо и благодаря за топлите отношения, които създадохме. Нека продължават да имат желанието и енергията да правят нещо толкова страхотно и уникално като Изворче. Благодаря на екипа, че ме направиха част от него и ми подариха тези незабравими спомени, които ще останат с мен завинаги. От нас, чао-чао и до скоро! Когато ще се видим отново, чао-чао! 700 издания на Изворче. Хиляди излъчени сценични записи, видеоклипове и интервюта. Специално за този юбилейен брой на Изворче видеопоздравици към нас отправиха ръководители от различни градове на България. Искам да скажа моите поздравления към вече дълголетното предаване, детско предаване Изворче на студио Еврофолк с главен продуцент Калан Николов. На предаване, което и аз съм следил и с много уважение и умиление искам да отправя моите поздравления към водещите, децата, които имат отношение към фолклора на България, да са живи, здрави и им желая още много, много предавания и най-вече много успехи на самото предаване за идните години. Поздравявам детското фолклорно телевизионно предаване Изворче със 700-то юбилейно издание. Детска фолклорна формация Полянци, град Полски Тръмбеж, през годините е участвала в предаването с видеоклипови и сценични изяви на фестивалите на Еврофолк в град Велико Търново и град Хисаря. Целият творчески екип пожелавам лично благополучие, здраве и нови творчески успехи. Да продължавате да съхранявате и популяризирате красотата и обаянието на българският фолклор. И още дълги години да пребъде детското телевизионно фолклорно предаване Изворче. С песни, танци, гатанки, игри и багри пъстри от далечни страни. Вече 700 пъти в ефира Изворче, приятелите сбира, децата на България танцуват и всички пред екрана се вълнуват, когато малки слънчица разпръскват българската красота. Затова, приятели, бъдете здрави и нека зло да ви забрави и след години нашите деца да танцуват в Изворче, както ние сега. Честито Изворче! Ето, че вече сме шестима в студиото на Изворче. Специално за 700-ния брой на Изворче, при нас са предното поколение водещи. Каролина, Преслава и Константин. Здравейте, радваме се, че сте тук. Ние също се радваме. Припомнете ни първо, през кой период бяхте водещи на Изворче вие? Аз водих от февруари 2006 година, първо с Вирджиния и Преслава. Аз започнах няколко месеца по-късно, от октомври 2006. Тримата бяхме водещи на Изворче до края на 2011 година. Това са близо 250 издания на предаването. Да, точно така. Ние пораснахме пред камерата на Изворче. Нека да видим едни от първите ви анонси. Защо трепериш, Петльо? Мокри са ми крилцата. А защо са мокри, Петльо? Валя дъжд в полята. Дойде момента, в който колко ще ни покаже фокуси. Всички ние, децата, обичаме да гледаме фокуси. Да, но аз обичам и да ги правя. Аз и Преслава сега няма да бъдем водещи, а зрители като вас. Ще ви покажем как да си направите гердан от цветни макарони. Макароните са любимата ми закуска. Колко не разтърваме зрителите. С нетърпение очакваме коледните и новогодишните празници. Пишем писма до дядо Коледа. Подготвяме се с празнична украса вкъщи. Сега е ред на следващото изпълнение и тогава следва... Майсторенето!
добре, но сега нека да разкажем за Станислав. Аз мисля, че за музикантите не трябва да се разказва. По-важното е те да свирят. И листата, както плават, на хоро се завъртяват. Как кажете да изтрея, хващам се. Ясна края. Днешното предаване е първо за месец август. За загадката това означава, че трябва да ви припомним въпроса от месец юли. На празник като на празник, но може би, за да не се го замайваме, нашата сценаристка е решила да излъчим и малко от гафовете ни по време на снимки. За специалния брой на изворче. Специално за загадка. Да останете с нас. Покажи са. Днешното предаване ще започнем с още една телевизионна гледайте. За малко ще прекъснем. Какво беше? За малко ще прекъснем разказа за януарските празници, за да се отнесем в светът на загадката. Изтичат и последните минути от днешната ни фервуар. Февруарска. Един от най-важните обичаи, свързани с Гергио... Няма да ходим за вода! Разкажете ни за себе си, с какво се занимавате сега? Сега съм 11-ти клас в Старопрестолна гимназия по икономика, град Велико Търново, с паралелка икономическа информатика. Аз също съм 11-ти клас в природо-математическа гимназия Васил Друмев, с паралелка информатика. В момента съм в езикова гимназия и съм 12-ти клас. Как ще определите времето прекарано в Изворче? Какво ви даде предаването? Изворче специално на мен ми даде силен старт в живота, като актьор и водещ, и смятам да продължа реализацията си в тази сфера. Годините, прекарани в Изворче, за мен ще останат като много скъп спомен, защото се радвах, че мога да популяризирам българският фолклор. Аз също се чувствах много добре в Изворче и се радвам, че бях от екипа на предаването. Кои са любимите ви моменти и случки в предаването? За мен най-запомнящия момент от Изворче беше, когато ходихме в един етнографски комплекс близо до Велико Търново, където снимахме извънредно новогодишно издание на предаването, бяхме облечени в народни носи и беше много забавно. Какво правиш, бе? Ама ви сте млади, ма може да ядете питката без масло. Айде, топете си оцянката там. Аз имам много любими моменти, но може би най-любимият ми от тях е когато за първи път снимах предаването и се запознах с Преслава и Каролина. Бяхме много малки, разсеяни и непослушни. Здравейте всички зрители, които сега ни гледате. Здравейте наши приятели от цяла България. Изворче вече започна. Днешното предаване ще посветим на земеделския труд. Месец октомври е месеца, който се събира реколтата. Есента е най-щедрият сезон. Това е финалът на днешната ни среща. Заедно ще бъдем отново след седмица. А Коко ще ни покаже някой от своите фокуси. Очакваме да бъде интересно. Сега, скъпи приятели, е време да ви припомним как ние, днешното поколение на Изворче, приехме щафетата от Каролина, Преслава и Константин. За толкова много танци днес, сега следва и нашата изненада. Това, приятели, беше последното предаване, в което водещи бяхме ние. Аз, Каролина, Преслава и Константин. Следващия път Изворче ще водят нашите малки приятели. Представяме ви ги. Ралица. Пак Раличка. И Александър. Здравейте! Сега е време да се сбогуваме с вас, приятели. Но преди това ще предадем щафетата на новите водещи на Изворче. Пожелаваме ви много вдъхновение и много емоции в Изворче. Благодарим. А сега любимата ни реплика на раздяла. Довиждане и до скоро, когато ще се видим отново. Оставяме на малките ни колеги. От нас, чао! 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 Ами сега трябва да кажем финалната реплика. Довиждане и до скоро. Когато ще се видим отново. Весело посреща на новата година. И помнете, само след седмица ще бъдем заедно. Сега и от нас. Чао! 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 Чао!
Незабравимо преживяване. Да, наистина беше такова. Трудно ни беше да се разделим с изворче. Искате ли сега да водите един анонс вместо нас? Да си припомните как е било. Разбира се. Ще опитаме. Ето сценария. Можете да се разпределите репликите. Готови сме. Сега, уважаеми телевизионни зрители, ще видите кратко видео за това как се прави изворче. Чувствайте се поканени зад кулисите на предаването. Получи ви се, браво! Седели на моме, глава ли те боли, глава ли те боли или половина? Седели на моме, глава ли те боли, глава ли те боли или половина? Целият творчески и технически екип на изворче. На всички хора, които се грижат за нас и правят всичко възможно да съществува предаване. Специално за 700-ния юбилейен брой на изворче днес в студиото е дошъл и главният продуцент на предаването, господин Калян Николов. Много се радвам, че съм между вас, дечица. Това предаване вече 14 години е на екран. Много сте пораснали. Много се радвам. И надявам се да продължи дълги години да съществува. Искам да благодаря на вас за вашата работа толкова години. През предаването преминаха няколко хиляди групи и дечица, които изпълняваха народни песни. Това са десетки хиляди деца, които ви представихте на уважаемата публика. Благодаря на телевизиите, всичките, които излъчваха през тези години предаването изворче. Искам да ви подаря нещо за спомен да имате от това юбилейно предаване. Това са едни малки изработени колажи с лицата на всички водещи. Заповядай. Заповядай на тебе. Благодаря. Така е, заповядай. Зи за теб има. Заповядай, Ради. Ами да се надяваме, че предаването ще продължи и за напред. Ние ще направим всичко възможно да го има в ефир и да могат всички, които искат и обичат фолклора, да гледат. Сега е време да запалим свещичките и господин Николов да разреже тортата. Но преди това нека кажем нашите любими реплики. Довиждане и до скоро, когато ще се видим отново!